Госпожо Микова, колко деца има в детската градина? 337 деца. Всички ли обичат спорта? Мисля, че всички са любители на спорта и на всички носим много радост и усмивки. Сега сме в физкултурния салон. Какво правят тук децата? Имат планирана обучаваща ситуация по физическа култура. Това са лица от трета група. Такива ситуации провеждаме ежедневно. Виждате, че изпитват огромно удоволствие от физическата активност, която в момента проявяват. Лицата им са весели, усмихнати, не им се излиза от тук. Как се казваш ти? Милана. Защо спортуваш? За да съм здрава. А харесва ли ти да спортуваш? Да. Спортувам, за да бъдем по-здрави и за да сме, да бъдем по-силни. А на компютър обичаш ли да играеш? Да. А къде обичаш повече? Тук в градината или вкъщи пред компютъра? Тук в градината. Миналата година, благодарение на съдействието на община Русе, на началника на отдел образование, младежки дейности и спорт, беше направена реконструкция, беше направена пречиствателна инсталация на басейна и отоплителна инсталация, отделно независимо от парния котел, което е едно огромно улеснение и съответно поевтиняване в използването на басейна, намаляване на разходите. И това до голяма степен ни прави басейна възможен, плуването възможно. Обичаш ли да плуваш? Да. Харесва ли ти в басейна? Да. А водата не е ли студена? Не. Всички деца ли тук могат да плуват? 90% от тях. Колко време ви е необходимо да ги научите? Зависи от децата, да ви кажа. Зависи от детето. Как възприема, как прави пораженията, дали ги прави правилно, това е много важно. Не е ли опасно в басейна толкова малки? Опасно е, но зарато и сме тук, гледаме. Най-важно е безопасността на децата после обучението по плуване, например. Васко, ти можеш ли да плуваш? Още не. Ама ще се научиш, нали? Да. Харесва ли ти във водата? Да. И всички лица обичат водата, да ви кажа. Всички лица. Дори днес започваме да работим с първа група, които са много мънички лица. Много добре се представиха. Няма деца, които не харесват басейна. Еми, при мен е не. Можете ли да ги научите на любов към спорта? Естествено, това ми е целта. На какво те научи спорта? На дисциплина. А не те ли учи да се забавляваш? Да, учи ме. И се забавляваш, нали? Да. За всички нас е много ясно каква огромна роля за многостранното развитие на децата има плуването, за тяхното физическо укрепване, за закаляването им. Това е ясно и на родителите и те също, както и ние, педагозите, изключително много държат това да се случва.